завещание. Кафето задължително е замайващо силно, а цигарата приказно шеметно бавна. Сиренето с вкус на пекорино романо, в тон с препечената коричка на хляба. В тънка чаша розето неземно разхлажда, а цветът в аромата му е залез през август. Много искам ли, та животът с вещица догаря и загръщам я с длани, ревниво я пазя. А синът ми, който вече от всичко разбира, ми вгорчава спонтанно интимните мисли. Колко смяташ, че ще можеш така да изкараш и кафето с най-тъмния цвят ми разплисква? Не разбира, че живота на глътки отпивам, с всеки дъх на ухаеща роза по-малко. И не искам да бързам, не мога, не бива, само миг е и късно да се разкайвам. След морето простряла съм шала на ивици вънка. Вятър шарките бавно просвирва безмълвно. Сякаш пробва октави и тихо вълните нагъва, после дръпва уверено струните дълго. Търси нещо, рисува с ресните камбанки и с невидими тънки пулсиращи пръсти, като полъх небрежен и дъх по коляно, виртуозно изсвирва съкровенните мисли. Щом се хващат и вече сами да помагат, значи нещо тревожно усещат децата. Моля Бог за поредна отсрочка на заем. Благодарна и с право на щастие чакам. И пропускам цигарата смело. Ще спестя и навярно накрая кафето. Шалът шепне, защо се прибрахме без време. Беше толкова бляскаво синьо морето. Няма страшно. Аз нали всеки ден обещавам. Обещавам си всичкото лято нататък. Денонощно, годишно, направо безкрайно. Ще съм лятна и промис все така без остатък.